И Милен ще го помоля да диша малко по-дълбоко от обикновеното. Точно така. И винаги в тази работа започвам от врата, от едната страна на врата. Като изтеглям няколко пъти по мускулите на врата, от едната страна. Точно така. И нека леко устата да е отворена. Точно така, Милен. Много е важно да диша човека, на който се дава този масаж. След това го изтеглям добре с двете ръце. Защото врата е моста между главата и тялото. И обикновено трупаме тук най-много напрежение, най-много стрес. В ребалансинга има 10 сесии, която всяка една продължава час и половина приблизително. И всяка една сесия обхваща различни части от тялото. Да, малко по-дълбоко. Точно така. Първата сесия винаги се започва от гръдния кош, защото гръдния кош е свързан с нашето дишане. Дишането, което е възможно за всеки един от нас. И един уникален инструмент, който притежаваме. Дишането, това е живота. Вдишваме дълбоко и издишваме. Затова са отговорни всички мускули, които са в гръдния кош, например мускулите между ребрата, гръдните мускули, раменете. И така, обикновено винаги започвам с така нареченото joint release на английски или разпускане на ставите. Да, диша Милени в ръката ми тук. Точно така. Болезнено ли? Не. Не е болезнено. Затова можеш да дишаш добре тук. И работата в ребалансинга е свързана не само с релаксацията, а тя е свързана още с това човек да може да осъзнае напрежението, къде е напрежението и отпускането. И да балансира някъде там, между напрежението и отпускането.
дишането, дълбокото дишане помага много за тази цел. Затова първата сесия основно върху горната част на тялото, върху гръдния кош. Втората сесия се отнася към краката, долната част на тялото, защото се смята, че чрез краката ние сме свързани с земята. И колкото по-добре усещаме земята под себе си, толкова по-добре можем да разберем, че сме свързани с тази енергия, която идва от земята и имаме нужда от нея. И сме заземени. Ще помоля да си вдигнеш левия крак в коляното, да го сгънеш. И тук влизам малко по-надълбоко към диафрагмата. Стимулирам диафрагмата, която е един от най-силните мускули в тялото, който е отговорен за разширяване на гръдния кош и навлизане на повече кислород в тялото. Точно така. И сега на издишване може да си пуснеш крака надолу. И може да продължа с разпускането. И отивам надолу към краката. Както ви казах, втората сесия е свързана с краката, основно работа с краката. Третата е работа с страните на тялото, защото страната, това е една такава възможност да усетиме как тялото ни се разпъва, разтяга, релаксира и същевременно дава възможност да усетиме връзката между предната част на тялото и задната част на тялото. Правя същото, разпускам крака, разпускам стъпалото. Мога да мина по всички стави на тялото. Милен диша през това време. Можеш да покуши. И така, минаваме после по гърба. Много добре, Милене. Точно така. И тук също можем да направим релаксацията на ставите. Имам предвид гръбначния стълб. И мога и да мина прешлен по прешлен, поплащайки ги нежно и надълбоко. Да стимулирам дисковите между прешлените. Точно така. И също отпускане, разпускане на ставите на ръката, лакетната става, рамото, китката.
ребалансинга е една уникална терапия за тялото, която идва от самия ребалансинг като техника, идва от изтока, от Индия, но същевременно в него е включено и много техники, свързани с западния начин, западния модел, западния начин на живот на човека, изобщо на нас, защото живота е толкова напрегнат по някой път, винаги бързаме за някъде, винаги в повечето случаи живеем под някакво напрежение и затова чрез тази техника, чрез този дълбок тъканен масаж, ребалансинг, даваме възможност и това помага за осъзнаване наистина на баланса, който е между напрежението и отпускането. Точно така. И дава пространство на човека да усети, да почувства, да преживее това, което се случва в момента за него. Как си сега? Перфектно. Моля? Перфектно. Окей, перфектно.